Ние познаваме защо даден козметичен продукт действа, каква трябва да бъде козметичната форма, каква е симбиозата между отделните активни съставки. Определено това е скритото ноу-хау пред потребителя. Здравейте, аз съм Анета от фирма Зеда. Ние сме фирма от семейен тип, но най-важното за нас е, че ние сме професионалисти в козметичната сфера. Създателят на фирма Зеда е господин Ямалиев, който е магистър-фармацевт по образование, който е старши научен сътрудник по парфюмерия и козметика и оценител по безопасност на козметичните продукти като цяло. Това е изключително голяма гордост, защото подобни специалисти, повярвайте ми, не са никак много. Той твори в козметиката повече от 30 години. Смятам, че познаваме активните съставки наистина в детайл. Ние познаваме защо даден козметичен продукт действа и има висока ефективност, каква трябва да бъде козметичната форма, какъв трябва да бъде начинът на приложение, каква е симбиозата между отделните активни съставки. Определено това е скритото ноу-хау пред потребителя. Ние разполагаме със собствено производство и материална база, намираща се в Родопите, и като изключително отговорни към природата, за нас беше предизвикателство да използваме 100% зелена енергия, да бъдем 100% енергийно независими в нашето производство. И това е всъщност първа стъпка към така наречената въглеродна неутралност, с което сме изключително горди. И смятам, че вървим в правилния път и се радвам, че това се случва в България.